този ден, който Господ ни е дал, сме заедно отново. Много благодарим за това, че отделяте време, за това да бъдем заедно и да се насърчаваме в богатство на славата на светиите, които Господ е дал. Нека да чуем Божието Слово, да започнем с Божието Слово. 117-ти псалм, ще помоля брат Емо Петров да прочете, нека се изправим като знак на почет към Бога и Неговото Слово. Хвалете Господа всички народи, славословете го всички племена, защото милостта му към нас е голяма и истината Господня трае до века. Алилуя! Амен! Небесен Баща, ние сме ти благодарни за този ден, който си ни подарил, за това, че си сътворил всичко прекрасно, видимо и невидимо, Боже, за това, че си ни създал по своя образ и подобие, за това, че си ни изкупил чрез Господ Исус Христос, че си ни призвал чрез Твоята благодат да те познаваме, да живеем в Твоето присъствие, си установил този вечен завет на благодат и си ни направил да бъдем част от Твоята църква. Благодарим Ти за това велико призвание, което си ни дал да изпълним намерението Ти в това поколение, в което по Твоята суверенна воля сме поставени. Молим се чрез мъдростта от Твоето Слово, чрез добрия пример на Твоите възлюбени деца и верни служители от вековете да бъдем насърчени, изградени, мотивирани, Боже, и да Ти послужим наистина да бъдеш прославен в нашите дни, да предадем вярата на нашите деца и наистина Твоето царство да бъде на земята, както то е на небето. В името на Господ Исус Христос, комуто да бъде вечна слава заедно с Тебе, Отче и Святи Дух, се молим. Амен. Здравейте, приятели! Благодарим на Бога за поредното събиране, което има възможност да направим за пуританите. Днешната тема е християнски мироглед. Това, което четах тия дни, много интересни мисли. Има хора, които казват, ние сме практични християни и няма нужда да си губим времето, да разглеждаме разни доктрини. Това са много сухи неща, ние сме практични, да имаме дела на вяра. И автора, който коментира тия думи, казва, няма как да има живот без доктрина и без истина, защото това, което ние мислиме и вярваме, това и живееме. И това е темата на днешното събиране. Ники Вълчев ще говори върху нея. Аз се вълнувам. За мен е много важна тази тема. Нашия Господ казва, че окото е светило на тялото и ако окото ни е зло или окото ни е тъмнина, колко по-голяма ще бъде тъмнината. Изключително важно е да разбираме, че всеки един човек има мироглед. Въпросът никога не е имаме ли мироглед или нямаме, а доколко правилен, т.е. основан върху писанието и доколко осъзнат е този мироглед. Апостол Павел казва в посланието към Римляните, 12 глава, ни призовава да не се съобразяваме с този век или с този свят, но да бъдем преобразявани чрез обновяването на нашия ум, за да можем да познаем Божията воля, това, което е добро, богоугодно и съвършено. От опит да познаваме, мирогледа ни помага да живеем подобаващо на това призвание, което ни е дадено и нашите предшественици във вярата, пуританите, много добре са осъзнавали това. Ако и да не са използвали термина мироглед, защото той е въведен в късния 18 век и става популярен през 19 век, те са имали това, което ние днес наистина наричаме
мироглед. Преди да се впусна в детайли, нека да спомена една или две дефиниции за мироглед. Слушах съвсем скоро една чудесна лекция на Джо Бийке, както споменавам често, един от най-големия познавач на пуританите като примери, като литература, като богословие, основател на пуританската богословска семинария, реформирана богословска семинария. Той сравнява мирогледа с очите. Това е нещо естествено, чрез тях ние възприемаме цялата реалност, анализираме я и на базата на това ние определяме действията си, взимаме решения и действаме. Друг специалист в областта на мирогледа казва, че мирогледа това е системата от убеждения или презумпции, чрез които ние възприемаме света около нас, анализираме го, взимаме решение и действаме. Почти същата дефиниция. Но на мен много ми хареса дефиницията на Джо Бийке, защото наистина показва органичността на мирогледа, връзката между възприемането и нашите действия. И днес ще ви обърна внимание на някои основни характеристики на мирогледа на пуританите. И искам да започнем с един текст, върху който обобщава, можем да кажем, до голяма степен възгледа на пуританите. Това е отново текста от Римляни, 11 глава, от 33 до 36 стих. Миналото събиране го прочетаме. Той текст продължава да бъде изключително актуален като Божие Слово, защото то е Божие Слово и е мотивиращ за нас да ни помогне да разбираме живота, как трябва да бъде живян. Можеш ли, брат, Ема, да го прочетеш? О, колко дълбоко е богатството на премъдростта и знанието на Бога! Колко са непостижими Неговите закони и неизследими пътищата Му! Защото кой е познал ума на Господа, или кой му е бил съветник, или кой от по-напред му е дал нещо, та той да му се отплати, защото всичко е от Него, чрез Него и за Него. На Него да бъде слава до века. Амин. Амин. Първата основна характеристика на пуританския мироглед е, че той е богоцентричен. Ако за лютераните основна доктрина е оправданието чрез вяра, за баптистите важността на новорождението е изведена на преден план, за православните мистиката на Святия Дух, то за реформираните или за калвинистите личността на Бога, Неговата воля е в центъра на всичко и това е смисъла на целия живот. Затова можем да кажем, че първата, основна и можем да кажем определяща всички останали характеристики на мирогледа на пуританите е богоцентричността. Но не каква да е богоцентричност и Божия суверенитет, но Божия бащински любящ суверенитет. Тоест ние разглеждаме Бога така, както писанието ни е представен, както се е разкрил в писанието, както пуританите го представят като любящ, всемогъщ баща. И това е изключително важно да разберем, защото и в други религии, в исляма също виждаме Аллах, който е абсолютен суверен. Но разликата е, че за нас живия Бог, той е суверен отец, който има заветни взаимоотношения с своя народ. И когато мислим за суверенитета, винаги трябва да го разбираме именно в този контекст. Бог е избрал да ни се разкрие като заветен Господ. Името в Стария Завет е Яхве, говори именно за Бога на Завета. Заветната формула, аз ще им бъде Бог, те ще им бъдат народ или те ще им бъдат люде, показват тези взаимоотношения и нашите
предшественици в вярата, пуританите, много добре са разбирали тази любящ Божий суверенитет. Един от авторите, който говори изключително много за... Има класически труд върху личността и действията на Бога е Стивън Чарнък и неговият труд се нарича Discourse, разговор, или как е добре да се приведе на английски Discourse on the Existence and Attributes of God. Значи дискурси да го кажем, поучение върху съществуването и атрибутите на Бога. И този труд е фундаментален в нашето разбиране за пуританското учение за Бога. Уестминстърските богослови, като говорим изобщо за пуритански светоглед, можем да кажем, че уестминстърските стандарти, изповедта, подробния и краткия катехизис ни представят в много подходящ, в много ясен вид пуританския светоглед и в изповедта, и в катехизисите. Доктрината за Бога е много добре развита. Още първият въпрос на краткия катехизис е респективно на подробния, в този смисъл, какво е основното предназначение на човека, да прославя Бога и да се наслаждава да се радва на присъствието му завинаги, показва важността на Бога и нашите взаимоотношения с Него, какво ние трябва да правим в този смисъл. Втората основна характеристика на пуританския мироглед е това, че той е заветен. И тук искам да чуем и ще помоля брат Имануил Тинев да прочете от Уестминстърската изповед, 7 глава, която е за заветите, които Бог постановява. За завета, който Бог сключва с човека. Първо, дистанцията между Бога и Неговите творения е толкова голяма, че макар разумните създания да му дължат покорност като на техен творец, те никога не биха могли да имат някакви заслуги пред Него за получаването на благословение и награда, ако Бог не беше проявил доброволно определеното принесяване, каквото Той благоволи да изрази под формата на завет. Второ, първия завет, сключен с човека, бе завет на дела. Там при условие на съвършено и лично послушание бе обещан живот на Адам и чрез него на потомството му. Трето, след грехопадението човека стана неспособен да живее според този завет. Затова Господ благоволи да сключи втори завет с него, известен като завет на благодат. Тук Бог предлага безвъзмездно на грешниците живот и спасение чрез Исус Христос, като изисква от тях да вярват в Него, за да бъдат спасени. И обещава на всички, предопределени за вечен живот, да даде Своя Дух, който да ги направи да желаят да вярват и да са способни да вярват. Четвърто, за този завет на благодат понякога в Писанието се говори като завещание. Във връзка с смъртта на Исус Христос, завещателя, и с вечното наследство, към което спадат всички неща, завещание на потомството. Пето, този завет се изпълняваше различно във времето на закона и във времето на благовестието. Под закона заветът се изпълняваше чрез обещание, пророчества, жертвоприношение, обрязване, чрез пасхалното агне и други преобрази и заповеди, предадени на идейския народ, като всички те бяха прототипи на идващия Христос. За това време тези преобрази и заповеди бяха достатъчни и резултатни, благодарение на действието на Духа, за постановяване на избраните и съграждане от тях на вяра в обещание Месия, чрез когото греховете им се опрощаваха напълно и те получаваха вечно спасение. Той се нарича Стария завет.
Шесто, във времето на благовестието, когато Христос е изявен, разпоредбите, чрез които този завет се изпълнява, са проповядване на Словото и обслужване на тайствата, водно кръщение и Господна вечеря. Макар и по-малко на брой, макар и обслужване с повече простота и по-малко видно великолепие, те отразяват завета по-пълно, свидетелстват за него по-явно и са духовно по-резултатни. При това, по отношение на всички народи, както евреи, така и езичници. Той се нарича Новия завет. Следователно, не съществуват два завета по благодат, различни по съдържание, а има един единствен завет, осъществяван по различен начин. Благодаря. Много добро и цялостно обяснение на заветното богословие в изключително кондензиран вид. Завета според Палмър Робъртсън, един от най-добрите съвременни заветни богослови, е кръвна връзка, управлявана суверенно. И това показва същината на завета като взаимоотношение. Връзка, която е установена чрез проливане на кръв, която касае целия живот, защото в кръвта е живота, и тя е управлявана суверенно от Бога. Това е едно определение, което Палмър Робъртсън, като реформиран богослов, не само заветен богослов, но стоящ твърдо в реформираната традиция, стъпва върху раменете на пуританите, които са отделяли изключително голямо внимание да развият заветното богословие. Някои съвременни критици на заветното богословие твърдят, че тази форма, която ние днес познаваме и приемаме на това богословие, всъщност е измислена от пуританите и всъщност уестминстърските богослови откриват или установяват. Истината е, че всъщност заветното богословие се открива още в дълбока древност, по-скоро на първо място в писанието, което е заветен документ, и говори за установяването на различните завети като част от единия завет на благодатта, но църковните отци развиват, т.е. надграждат в богословието си върху писанието, за да могат да поставят стълбовете на християнското богословие върху солидната основа на апостолите, на пророците. Върху тях, респективно реформаторите, продължават да се връщат и да преоткриват истините на писанието, свързани с завета, които са били през средновековието замъглени или върху тях са наслагани много човешки традиции, но богослови като Булингер, като Буцер, като Калвин особено, възстановяват в протестантското богословие това ясно разбиране за завета, върху което всъщност пуританите продължават да надграждат, да изясняват и да развиват това богословие. Виждаме ясно структурата на завета на дела, или нарича на друго място завет на живот, или завета на сътворението, и завета на благодатта. В подробния катехизис, 131 въпрос, показва се, че завета на изкуплението е между Отец, Син и Святия Дух, всъщност не е директно свързан с... Не е установен с нас. Той е с Христос и ние сме въведени в този завет чрез Христос. Или бидейки поставени в Христос, ние тогава ставаме участници в завета. И това е, което всъщност много от пуританите приемат. Те са дебатирали дали Христос е страна по завета или е посредник на завета. Имало различни течения в
пуританското богословие, но, но те са обединявали така иначе около основните истини на, на заветното богословие, което е добре обобщено именно в тая седма глава на Уестминстърската изповед. Ние днес имаме нужда да, да преоткриваме и да разбираме живота в контекста на, на завета, който Бог суверенно постановява. Ние сме обградени, така да кажа, от лъжливото богословие на диспенсационализма, лъжеучението на, на диспенсационализма, което е чуждо на реформаторите, на пуританите. И затова е нужно да обърнем внимание, да посветим време в изучаването на тази тема. И една книга мога да препоръчам тук на О. Палмър Робъртсън, Христос в заветите. И тази книга може да бъде закупена от издателство Нов човек. Не знам дали тук в момента в книжарницата има. Издадена е от издателство Динамик Консулт. Това е една от най-добрите съвременни книги за завета, която е в хармония и в наистина съзвучие с пуританското богословие. Третата характеристика на пуританския мироглед е това, че той е цялостен. От самото си начало църквата е атакувана от философските разбирания или от догмите на неоплатонизма, от дуализма, от разделянето на, т.е. противопоставянето на духа и материалността или материята, твърдението, че материята е зла, че християните трябва да се занимават с, единствено и само с духовните неща, нещата, които са свързани с творението, с живота на тази земя, не, са второстепенни, маловажни и до някъде дори в конфликт с, с духовността. Това е до голяма степен основата на ереста, с която на ранната църква се борова в продължение на много векове. Мога да кажа спокойно, че през цялата всъщност история се бори ереста на гностицизма, която приема една или друга форма манихейство по-късно. Виждаме основни такива презумпции на дуализма в пиетистското движение, при квакерите, при анабаптистите, нещо, което реформаторите и пуританите отричат и в пуританското богословие отсъства този дуализъм. Пуританите възприемат света първоначално, както е създаден, като изключително добър, отчитат сериозността на грехопадението, изключително сериозно наблягат на последствията от този първоначален бунт и респективно в делото на Христос те виждат възстановяването, процеса на възстановяване, който нарича изкупление на Божието творение, на цялостното творение. Там, докъдето достига греха и падението, там достига благодата и по-далеч, или както апостол Павел казва, където греха се умножава, благодата се преумножава. Пуританите виждат библейската история именно в тези категории: сътворение, грехопадение, изкупление и пълно възстановяване през завръщането на, на Господ Исус Христос в, в слава. В този контекст те разглеждат живота цялостно. За тях целият живот е за Божия слава. Те искат да живеят всеки момент и трудовите им, практичните им трудове, например, директорията на християнската директория, огромният труд на Ричард Бакстър, говори именно за това как християните в ежедневието си, в целия си живот, ден след ден да прославят Бога като основна цел, наистина както е обобщена в първия въпрос и отговор на краткия и на подробния Уестминстърски катехизис.
Няма го това разделение на живота на сфера на духовна и на светска сфера. Живота е възприеман цялостно от пуританите. Наистина, когато погледнем обхвата на трудовите им, трудови, които касаят поклонението, трудови, които касаят семейния живот, как в контекста на семейство да бъде живяна вярата, да бъде издиган Господ Исус Христос, трудове в областта на управлението на обществото, трудове в областта на, на догматиката, на полемиката на, с ересите, във всяка една област, в която са писали. Те са писали във всички области общо, заето те успяват да представят библейската перспектива. И тук е интересно да направя едно сравнение между първото поколение реформатори и пуританите. Ако Лутер, Калвин, Цвингли, Беза говорят за основните доктрини, поставят фундаментите на възстановената истина, библейска истина, чрез реформацията, Господ им дава наистина да грандиозен труд да извършат в писане, в изграждане на църквата, в полемика с лъжеучения от най-различен вид. То пуританите, стъпвайки върху тяхните постижения, задава въпрос как всички тези велики доктрини трябва да бъдат живяни в практичния живот. И основно трудовете на пуританите можем да видим, че те са насочени към това реално живеене на вярата. На четвърто място пуританския мироглед е всеобхватен и практичен. То е свързано с цялостния мироглед, надгражда върху това и както споменах, пуританите са писали в най-различни области. Можем да видим трудовете на Бакстър, които при реформирания пастир, тази книга има приведена на български и ви, ако някой се още не е чел, ви я препоръчвам най-сърдечно, където той показва как пастирът трябва да се грижи, нали, чрез посещение на лично изграждане, семейното поклонение и така на хората, които са в неговата част, неговото събрание, неговата църква. Виждаме обаче действията на пуритана на Оливър Кромуел, който е държавник и то първо е изключителен военен стратег и след това успешен държавник. Виждаме трудовете на Джон Оуен в областта на доктрината, в областта на тълкуването на писанието, на екзегетиката, трудове като, например, коментара му върху евреи, коментар, който е ненадминат в дълбочина и в прецизност и верност прямо библейския текст. Виждаме обхвата на действията на пуританите. Средната класа в Англия, гръбнака на обществото, всъщност са били пуританите. На тях се дължи индустриалната революция. Тяхната теория, в смисъл, тяхните трудове и тяхните действия вървят заедно. Те са изключително последователни и наистина няма трудно можем да видим област, в която те да не са писали и да не са работили. Пуританите в Нова Англия, съм малко ще го спомена и това, са възприемали себе си и целта на своя живот да бъдат град на хълм, да изградят християнско общество и поради това свое разбиране всъщност те са били предизвикани и задължени на практика да изследват задълбочено писанието и да видят какво то говори за наистина за целия живот. Това го повтарям няколко пъти не случайно, защото ние днес
сме наистина конфронтирани с това фрагмент. Той е фрагментиран съвременен светоглед, който в църквата е изключително разпространен, който, пак казваме, основан върху дуализма между светско и духовно, върху духа и материята, противопоставянето. При пуританите това отсъства и поради това те пишат и работят всеобхватно в областта на икономиката, имат постижение, както казах, и има основни принципи. Ако имате възможности, слушайте тази лекция в YouTube на Джо Бийки, пуританския светоглед. Там той говори за основните принципи, които пуританите следват в своя икономически живот. Почтенност, полезност, дългосрочна ориентация към бъдещето, т.е. спестовност, разбирането на професията като призвание от Бога, за разлика от разбиранията на православните, на католиците, които са повлияни от този дуализъм. Пуританите разглеждат самата професия като специален призив, те наричат vocatio, там vocation на английски, което е именно призив, а самата дума професия идва от професио, изповед на вярата. Т.е. чрез нашата работа, начинът, по който работим, ние изповядваме вярата си или разкриваме вярата си. Пуританите имат няколко основни принципи в своя обществен живот. Те желаят да бъдат полезни на обществото. Те възприемат себе си като инструменти на Бога за изграждането на и за запазването на целостта на обществото, да стремят се да бъдат наистина пълноценни в това, което правят, и по отношение дори на политиката следват принципи. И пак ще цитирам Джо Бийки, който говори за това, и ние виждаме такива пуритани като първият управник на Масачузетската колония Джон Уинтроп, който говори в своята проповед от 1630 година на борда на кораба към Новия свят, към Нова Англия, говори, проповядва проповед под надслов Град на хълм, и казва, че това събра тази общност, която е на път за Новия свят, трябва да бъде верна на Бога, както древния Божий народ, че те са град на хълм и трябва да извършат това свято призвание, да целият, всичко, което правят, да го правят в покорство и за прослава на Бога. За пуританите политиката не е била мръсна работа, те са били изключително активни. Знаем, че те всъщност са участвали в... те са основната всъщност съпротивителна сила срещу Чарлз I, установяването на абсолютна монархия, божествените права на краля и така. Именно пуританите са застанали зад гражданските свободи, т.е. основани на Библията граждански свободи. Те са били изключително активни в областта на образованието. Икономика, политика, образование. Знаем, че Кембридж и Оксфорд са били центрове на пуританската мисъл. Там всъщност основните богослови, пуритански богослови, които днес познаваме, са завършили там. Те са основавали университети и те са били изключително активни поради осъзнаването на Божия призив към човека да управлява творението и да прославя по този начин Бога, като извършва това, което Бог е дал като задачи. Петата и последна характеристика, която искам да представя, е оптимистичният възглед на пуританите за историята и за бъдещето. Не всички пуритани са били
с този възглед, но преобладаващата част от тях са с такъв, днес от позиция на днешните термини, които използваме, премилионизъм, амилионизъм, постмилионизъм, е трудно да ги наложим върху пуританската ескатология, но виждаме много ясно изразени елементи на оптимизъм по отношение на историята. Това, че те са били историцисти по отношение на тълкуването на книгата Откровение. Тоест, те са разбирали, че книгата Откровение говори за цялата история между първото и второто пришествие на Христос. Огромна част от пуританите са били такива. Те стъпват върху възгледа на Августин за историята, но го модифицират да е по-оптимистичен при Августин. Блажени, неговия възглед за историята не е толкова ясно оптимистичен, но пуританите дават тая насока и ще ви дам конкретни примери. Томас Гудуин в своя коментар към книгата Откровение казва, че антихриста, който е папата, ще бъде победен, ще дойде един вид време на мир, спокойствие за църквата, когато тя ще може да изпълнява безпрепятствено призванието си. Голяма част от масово евреите ще се обръщат към вярата, ще се връщат към Христос. Джонатан Едуардс, най-големият, казват някой, последният пуританин, аз не съм съвсем съгласен с това твърдение, но един от най-великите пуритани и несъмнено от най-прецизните богослови на новия свят, в своя труд История на делото на изкуплението дава да се разбере наистина, че изкуплението ще доведе до победа в историята. Конкретно в историята, а не просто в края на времената. По-късните представители на Принстънската богословска школа, като Бенджамин Уорфилд, като баща и син Ходж, стъпват върху този оптимизъм на Едуардс и те пишат в своите трудове по отношение на историята също оптимистично, т.е. че Евангелието чрез действието на Святия Дух, проповядвано от църквата, на която глава е Христос, ще изпълни великото поръчение по отношение на всички народи. Естествено, има такива богослови, които днес бихме нарекли премилионисти. Аз бях изненадан така, когато се готвих, научих за тези елементи на премилениалното богословие, обаче с оптимистичен оттенък, за разлика от съвременното премилениално или диспенсационно богословие, което е изцяло песимистично. Някои от пуританите, като Матър с фамилията Ричард Матърс, Инкрис Матърс, Котън Матърс, те са били, можем да кажем, премилионисти, но с оптимистично разбиране за времето преди второто пришествие на Господ Исус Христос и твърде, че след като Той физически се завърне на земята в слава, тогава ще бъде установено 1000-годишното царство. Но те също вярват, че преди този момент ще има прогрес на Евангелието. Това е много странен синтез между постмилениално разбиране за историята и премилениално разбиране за самото 1000-годишно царство. Но можем да обобщим като цяло исхатологията на пуританите като наистина разбиране за град, поставен на хълм, което от тях е изисквало да работят усърдно, непрекъснато за
разширяването на Божието царство, чрез професията си, чрез изграждането и съхраняването на църквата, опазването от лъжеучения и евангелизирането. Така че ние днес сме предизвикани от есхатологията на нашите предци във вярата да живеем с посвещение пред Бога. И макар и Мартин Лутер да не е пуританен, мисля, че неговата мисъл да живеем така, сякаш Господ ще дойде утре, но да работим във всичко така, сякаш ще дойде след 1000 години, едно добро обобщение на пуританското разбиране на историята и на бъдещето и нашата отговорност в този контекст. Като имаме предвид тези основни характеристики на пуританския светоглед и нещата, които сме предизвикани днес, нека да продължаваме да изследваме, нека да инвестираме време, защото наистина пуританите са се доказали за това, че тяхното посвещение на Бога е било цялостно. Трудът им на основа на това посвещение е бил усърден и наистина думите на апостол Павел са особено приложими и актуални и те са ги взимали на сериозно. Братя мои, бъдете всякога твърди, непоклатими, изобилствайте всякога в Господното дело, като знаете, че труда в Господа не е напразен. Това обобщава и трудовата етика, и целостта на живота, и есхатологията на пуританите. Мисля, че стъпвайки върху Божието Слово, бидейки насърчени от доказалото се в историята с добри плодове движение, можем да научим много и да приемем този мироглед на сериозно, който пуританите са имали. Това е, което иска да споделя, ако имате въпроси. Ще продължите ли после? Да продължим за мирогледа. Да. Ами да, може да. Смисъл, че това са основните. Аз мисля, че във времето просто няма да ми позволи да вляза в кой знае колко голяма дълбочина. Това е по-скоро. Тая лекция цели да предизвика интерес към по-задълбочено изследване на тая тема. Ако има интерес, можем да разгледаме тея по-отделно, тея основни аспекти. Може ли ги повториш пак? Петте. Добре. Това ще ме насърчи, че не. Първо мирогледът им е богоцентричен изключително, за разлика от всички други християнски изповедания. Той е заветен, е второто. Цялостен, третото. Четвъртото е всеобхватен и практичен. И петото е, че има оптимистичен възглед. Препокриват ли се с твоите ми записани? Дали се препокриват? Значи аз до голяма степен се препокриват, защото съм се убедил, че те са доказали като основане на Библията. Просто аз съм се научил. Учил съм се и продължавам се уча от тях. Така че припокрива се, защото ги приемам тези неща. От тях и всъщност има автори, които пишат върху тези теми. Значи единия, както често го цитира Джо Бийки, значи има една поредица от лекции на Джей Пакър на приложението от тези Reform Theological Seminary в Google Store
или там Google Play, или да, има приложение към тия RTS, там има също една поредица от пуританите, за пуританите лекции. Всъщност това, тези неща са извлечени общо взето от тези източници. Така че това, което ми беше интересно, нали, в областта на есхатологията, да разбера за тези премилениални елементи при някои от пуританите и че всъщност, нали, не са били по този начин, нали, тези термини, които не използваме, наистина не можем да ги наложим и да кажем стриктно, ето това са абсолютни амилианисти или постмилианисти, нали, просто има по-скоро има такива елементи в тая система, но има така оптимизъм, който ги е мотивирал да бъдат активни. Не да бъдат триумфалисти, но да бъдат много активни в всичко, което правят. А какво са мислили за хилядолетното отрово? Значи, както казах, тая фамилия, така династията на Матърс, които са изключително влиятелни и важни проповедници в колониите в Нова Англия, те са вярвали, че Христос ще дойде преди 1000-годишното царство и ще го установи. Обаче са вярвали, че преди пък той да дойде, нали, историята върви един вид към по-светло бъдеще. Докато Джонатан Едвардс говори за духовната природа на царството, той и говори за това, че Христовото царство започва при възкресението на Христос и, нали, 1000 години са фигуративни, не са буквални и ще продължи до второто пришествие. Това разбиране е споделено от Томас Гудуин и мисля, че от Оуен, а пък и Савойската декларация, която конгрешаните по света приемат като стандартна вяра, също говори за оптимистичен възглед. Там не се споменава конкретно термина милениум, но говори за оптимизъм. За това, че, нали, в по-късните дни, говори за по-късните дни, антихриста ще бъде победен, евреите ще се върнат, нали, парафразирам, ще има мир, нали, Бог ще даде един вид мир на народа си да му служи свободно. Така че преобладаващо е да по-скоро разбирането за това, че милениума е духовно царуване, реално не духовно не означава нереално, нали, просто такава, по-скоро от престола, чрез Святия Дух, чрез разпространение на Евангелието, чрез и в църквата. Не ограничено до църквата, но основно в и чрез църквата. Нали? Не е триумфалистично, пак казвам, нали, защото самите пуритани са били гонени. И всъщност Джо Бийки говори в тая пуританско богословие, книгата за това как всъщност придобива този оптимистичен оттенък в исхатологията си пуританите. Това става, когато те са изгонени по време на управлението на кървавата Мери, отиват в Женева и в Холандия и там всъщност приемат този оптимизъм и като се връщат, всъщност продължават, нали, въпреки, значи говорим за оптимизъм сред и чрез гонение, нали, победа, въпреки и чрез опозиция, страдания, смърт и така нататък. Тоест, това, пак казвам, това не е някакъв въздухарски триумфализъм, който пуританите демонстрират в исхатологичните си разбирания. Може, май част. Да, тук може да направим малко, така ми идва като аналог с Давид и Голиат, нали, въпреки че са били гонени и мачкани, да, те са убедени в правотата си, като има вярване, че ще върват, тръгват и... Да. Шотландските презвитерани също са били оптимистични в възгледа си за духовното царуване на Христос и са живели по този начин, това им е дало сила, нали.
един от най-големите, така най-сладките, мога да кажем, коментари на Матио Хенри. Матио Хенри е бил с оптимистична ескатология, забравих да го спомена, когато видим как той коментира книгата Откровение, този това разбиране за бъдещето и за историята става съвсем, съвсем ясно. Матио Пул, един от също от най-големите, най-прецизните екзегети в своите бележки към Библията, също към в такива пасажи като Исаия 65 глава, 2 глава, 9 глава, нали, има по отношение, говорим за оптимизъм в историята, нали, всичките и премилианизма, и амилианизма, и постмилианизма са единодушни за това, че крайната победа на Христос е абсолютно сигурна, нали, при второто пришествие. Въпросът е, нали, че много от пуританите и от реформаторите, можем да кажем, са били оптимисти по отношение на изпълнението на великото поръчение в историята преди второто пришествие. Има една книга на Грег Бансен, знам, че за някой той е така много противоречива личност, но той така ли иначе е много брилянтен учен, апологет и изследовател, и той пише Victory in Jesus, се казва книгата Победа в Исус, и една от главите е исторически преглед на това кои всъщност в църковната история са били с дадена ескатология, постмилениална или амилениална, нали, обръща особено внимание на епохата на реформацията, на пуританското движение. И ако тя има и като аудиоформат тая книга, може да бъде намерена свободно в интернет. Като напишете Грег Бансен, Victory in Jesus, така че може да... На български той ще владее, не беше ли? Това е на Кенет Джентри. Това е изследване, така, той е също изключително прецизен. Тя е близо 700 страници, тая книга. Дано скоро да види бял свят и като печатана, за сега има в интернет. Значи, постмилианизма и амилианизма до голяма степен споделят обща основа. Дори има някои богослови, които се определят като оптимистични амилианисти. Нали, и двата възгледа споделят разбирането за духовната същност, реална духовна същност на царуването на Христос между първото и второто пришествие от престола отдясно на Отец. Нали, това, че 1000 години не са буквални, нали, означава дълъг период от време, не фиксиран дълъг период от време, за това, че църквата е изключително важна в изпълнението на Божието намерение на земята и така. От тази гледна точка, че църквата е изключително важна, леко само да засегна въпроса. Mm-hmm. Нали, виждаме, че едно време явно не е било мръсна работа да бъдат държавници и християни, да участват, нали, в политиката, да са близо. Mm-hmm. Mm-hmm. Примерно, доколкото знам, Джон Стот е бил там до Английското царство. Да, да, капелан един вид. Наблюдава ли се разлика между тогава и сега, но при участието на християни в... нали, политиката в държавния дела, изобщо, нали, как стои църквата тогава и сега. Мисля, че сега има повече отстъпвани, като едва ли не имат замръсна работа съместно. Да, да, ами, именно той е дуализъм. Това е основано на дуалистичното разбиране за нали, кое е светско и кое е духовно, докато при пуританите просто не е имало такова нещо. И до голяма степен при християнската общност на Запад, това наследство е съхранено въпреки така зулумите, да използва тая дума, българска или турска, да знам, но на диспенсационализма, който учи всъщност, че политиката е мръсна работа. Да, това да... Пораженията на Запад са по-малки, отколкото в така източноевропейските страни, според мен. Да. Така е, за съжаление. Значи, нека да напомня, че приятелят на Калвин Мартин Буцер е бил съветник на крал Едуард VI, благочестивия. Калвин си е кореспондирал с
много от принцовите, протестантските владетели в, в Европа. Мартин Лутер е бил в много близки взаимоотношения с принцовите, които застават за протестантската кауза в, в Холандия. Имаме такива управници в 20 век, дори като в началото на 20 век, като Ебрахам Кайпър, който в духа на пуританството казва, няма нито един квадратен сантиметр, да той казва, инч, в цялото творение, за което Христос не би могъл да извика, това е мое. Нали, това е абсолютно в духа на, на пуританското разбиране за живота и за, за цялостно посвещение, цялостно служение пред Бога в целия живот. Така че наистина това е един вид отстъпление. Ако искате, след малко можем да се ориентираме, да приключим, да продължим въпросите просто в пълни формална атмосфера, да знаем, защото миналия път не беше ясно така сложен край на, на официалната част, пък може да продължим абсолютно да си, да си дискутираме и тук, или горе на кафенце, всичко, което навълнува. Само да кажа, следващото събиране е на 18 май. Където пастир Данаил Игнатов ще ни поднесе лекция за Жан Калвин. Просто нещо изключително интересно и предизвикателно ще бъде. Така че нека да се помолим и ще продължим после да се дискутираме. Аз как преди да се помоля обаче да кажа няколко думи. Не знам дали не бъркам нещата, нали, християнски мироглед, т.е. това е погледа върху света, върху живота. Да, да. И малко ми е трудно, аз очаквах, че ще чуваме нещо и за темите, които са били любими на пуританите. Защото те са пак някакъв мироглед, но може би те са повече чисто богословски и практичен поглед, значи, отколкото може би поглед върху живота. Значи те при тях са били смесени, синхрон, не има, при нас има разделяне малко това, което повече се различи, на... нали, като едни основни, нали, точки, които са наистина точно върху, mm-hmm. върху самия живот. Mm-hmm. Ти говориш за частната апологетика, а той да. Е общата. Да, той изглежда, да. Да. Днешното понятие да. Светоглед е разностойна да. Апологетика. Да, mm-hmm. да. И фактически това, което искаме по-нататък да засегнем, нали, тази частната апологетика, или това са темите, които са били любими на пуританите. Не само са били любими, но това е бил част от техния ежедневен живот. Това е било, това са били теми, които С личното благочестие, семейния живот, да, както говорим, семейното поклонение. Спазването на Господния ден, mm-hmm. Теми върху които те също са обичали много да размишляват, върху съдния ден, върху... те са също, даже много са обичали да... да се отдавали на това да размишляват за деня на смъртта си. И това нещо, както пише в словото, нали, ги е карал да отчистват всеки ден живота си, защото са искали да не се посрамат, когато и не застанат пред Бога. И това са теми, които много биха ни помогнали, биха ни насърчили, биха ни дали много нещо, за което рядко се засяга днес. Въпросът беше дали да ги разгледаме като отделни теми, или пък да разгледаме пуритани, които всеки пуританин е имал някакви изявени теми, върху които той е говорил през целия живот. Примерно Джон Оуен към края на живота си пише една книга, нали, за съзърцаването на Исус Христос, нали, центъра на това, което той пише. Примерно пък Ричард Бакстър, освен, нали, известна книга за реформирания пастир, аз миналия път споменах, той пише една книга за вечния покой на светиите. Също много интересна тема, нещо върху което са разсъждавали вярващите. Какво ще бъде един ден, когато те отиват при Бога? И фактически тези мисли на практика толкова са ги запленявали, когато се разсъждавали върху тях, че те са взем, както съм повтарал, нали, мисълта на Джон Лен, колкото повече гледаме на небесните неща, толкова повече земните губят своя блясък. И това са теми, които могат да дадат много, и пак може да ги разгледаме в тия две посоки. Или по-отделно като теми, или пък да разгледаме пуритани и с техните, нали,
най-така изявени неща, върху които са говорили. Господи, благодарим Ти, че може да се събере на Твое име, нека да бъде слава на Твоето име. Благодарим Ти, че Ти си ни дал да Те познаеме, че си ни се открил, че си ни дал нов живот. Благодарим Ти за Святия Дух, който живее в нас и благодарение на който Ти ни откриваш Твоите истини и ни даваш тези истини да оживява в нас, да станат част на нашия живот. Да. Че Ти ни преобразяваш в този образ. Благодарим Ти за това наистина, че ни променяш и ни правиш все по-подобни на Тебе. Дай ни да бъдем наистина град на хълм. Дай ни да бъдем сол и да бъдем светлина в този свят. И нека във всичко да признаваме Тебе, да не си мислиме, че нещо правим от собствени си сили. И от собствени си възможности и таланти, но че всичко е от Тебе. Дай ни да бъдем винаги смирени пред Тебе и да възвеличаваме Твоето име. Да, Боже. Благослови времето, което ще имаме заедно. Да. Нека да бъде за Твоя слава и за наша полза, за нашите души. Да, Боже. В името на Исус Христос ти благодарим и те молим за всичко това. Амин. Амин. Амин.